им е началник само на хартия. Но зад тях седят други хора, които всъщност управляват Министерството на образованието. В конкретния случай, ако трябва да говоря, моите впечатления са, че една чужда фондация, подчинена на една чужда държава, Фондация Америка за България, става дума, е тази фондация, която оказва такова огромно влияние в нашето министерство, което е абсолютно, абсолютно ненормално. Целта е ни повече, ни по-малко претопяване на нашия народ. Превръщането на българчетата в една аморфна маса без самосъзнание. И сега ще ви обясня, аз го казах това нещо, пак го казвам, но сега ще ви обясня чисто демографски как стоят нещата. От 2007 година ние сме малцинство при новородените деца. Съответно от 2014, откакто започват децата да тръгват на училище, при първокласниците в национален мащаб ние сме под 50%. Ние българите, като народ имам предвид. Тази статистика, между другото, не е тайна. Защото може да се влезе в, да кажем, сайта на Националния съвет по етнически и демографски въпроси. Тук таме се прокрадват такива статистики за отделни области, не за всички области. Аз наскоро гледах една статистика такава за област Силистра. За област Силистра за периода 2006-2007 година единствената община, в която българчетата са повече от 50% в училищата, общо говорим, не за първи клас, общо, е Силистра. Във всички останали общини, в най-добрия случай беше процента в община Алфатар, 30%. 30% са българчета в община Алфатар, на второ място след Силистра. А това нещо е Силистра, Силистренска област, която е в Добруджа. Не говорим за някакъв район, който е в вътрешността на страната или някъде, да кажем, в източните Родопи, където се знае, че по принцип има мюсюлманско население. Говорим за Добруджа, ами какво да говорим с другите места? Не, има значение. Има значение, защото тези хора нямат българско самосъзнание. Една част от тях имат турско самосъзнание, друга част от тях имат циганско самосъзнание. Но и точно училището е мястото, където всъщност да възпитават. Така ли? Те са си българи, те са си българи в България. Отворете един учебник и ми кажете къде го пише това нещо. Никъде няма да го прочетете. Отваряте учебника и започва. В България живеят най-различни хора. Такива. А, каква е изненада, живеят и българи. Ние сме различни. Точно така. Ама то не е нужно. То не е нужно да си го спомняте. Отворете учебниците, те не са мръднали. Единственият разграден двор обаче, в който се появяват някакви чужди фондации, дали ще е Америка за България, дали ще е Турция за България, утре може да се появи фондация Ислямска държава за България. Тя да каже, искаме да обучаваме учениците. И очевидно е, че ще може да обучава. А каква е идеята? Много проста. След 10 години, когато учениците не само в първите класове, ами вече в целия от началния до гимназиалния курс бъдат по-голямата част от тях не българи, те ще учат по едни учебници, които ще бъдат насочени към тях, не към нас. И този процес, който се случва плавно през последните 26 години, вече явно е забързан, поради простата причина, че демографските процеси са такива. За миналата година 58 000 деца родени. За по-миналата година 68 000. За една година 10 000 бройки, 10 000 деца спад. А колко от тях са българчета? Под 50%. И очевидно, че това, което се случва, е част от един много-много сериозен и продължителен процес. Днес ме питаха, между другото, ваши колеги. Ами сега новият министър какво трябва да направи? Няма значение кой ще е новият министър. Докато Фондация Америка за България продължава да коли и да беси там, никакво значение няма. Докато хората, които са написали тези програми, продължат да работят там, никакво значение няма. Докато страната се управлява от правителство, което смята образованието за 19-та дупка на кавала, и слага хора, които пък не могат да си контролират собственото министерство, никакво значение няма.